Здравейте, потребители на YouTube, аз съм NightmareBG и днес започвам нова поредица на Minecraft 1.9 пререлиз 2. Това не е тук. И така, така се даваме на свят, ще го кръстим Night World. Така. Добре, от тук да включим това, естествено. Default, бонус чест. Добре, мисля да вас пълно команди, но още пълно бонус чест. Добре, и създавам така. Да разжелявам, ако има някакъв лак. То все пак на ново версия и да. Само че искам да започна на Easy за сега. Вече. Така, надявам се, че чувам добре. Между другото, мисля, че всички знаете за нови апдейт на Minecraft за 1.9, така че няма да обяснявам много, тъй като не знаят накратко има разберете. Също така имате и най-опнатата брада в света, която е дървената, 7 атак демидж. Само дървена. Така. И така. Добре, хора, върна се. И така. Не е по-малко, но така сега ще бъдем тези, които са ми на един хит вече. Просто погледнете, хора. Това в Minecraft вече не ви трябва мек. Другото имаме Damage индикатор, който искате долу отдясно под бара ви. Това е супер. И така, ето като е на пълно, това е мисля, че е знака Off за Strength. И когато е напълно Off е така, имате най-прецизен удар, което е минута на едно сърце. Искам да видя какво ще има тук. Си изкарам това. Така. Така механика може да имате или пък кирка и торч. Много неща можете. Така. Така. Което е след 22. Ако вижте колко прави Iron Man. Те така ги. А преди всички правиха 9. Много я хубаво. Отново, добре, това е хубаво, това е хубаво, това е хубаво. Това е хубаво, това не е хубаво, това ще бъдем. И всичко е хубаво. Защото това ми дава това. Но няма да живея в където. Пак! И за тях. Ако ще пътя, ако ще не се извиня. Господин Смит. Така, защо... Опа. Защо не се казва, че лопатата беше преизбълна? Така не ми се бяга много, защото нямам доста храна. Но идеят башовете дават пръчки. Каквото ти чухте. Те ви дават това, за пръчки. Добре, ще взема още малко дърво. Ще тръгна малко долу. Също съм достатъчно. И другото, дали ще спорта студентът го прави? Не? О, ябълка. Добре, на ябълка не върви. Оп. Така съжалявам, че днес имаше късно смътно. Не можах да го направя.
по-рано. Но така иначе кой ме гледа? Хубаво. Защо как бамбук? Това е шубата. Нещо. Просто да бамбука. Но и тук имаше една мина. Много. Да, и се вече окопаме. И тук мобовете, забравя да кажа, са адски, ама адски. Особено е това чудо, наречено... Ох, 2. Мами... Ти дойде утре? Не. Право ме убиваш. Обаче имате бъргър геймстема. Там погледнете. Не ми трябва вече реген ползвате. Това го правят този. И са адски точни. Hello. Hello. Хайде. Така. И къде пъти вече, не знам дали са го фикснали, но ланшотът. Като гръмно. Аз ще играя още така. Добре, кол намираме. Ето се е добре. Общо взето в играта, в новия апдейт има доста бугове, доста яки неща, но и доста гадни неща. Няма да ги попита, това е по-това. Здравей, мистер Гръм. Защо пак ти си тук? Така ще ям ябълка и нещо не си да се правя голда видео. И също така интервените са всякакви си за голден епок, не знам, то микромневите интервените си. Те също са доста малко по-агресивни. Добре, това беше най-неточният скелет на който съм виждал. О, два са. Не. Честно ще научиш. Така. Оставаме тук демократи. Между другото, няма да правя, не искам за колко да. Пак се да го кажеш. Няма да направя така. С това кирка. Една търгане. Това ще почти ще не знам. Честно, едно еро. Битал да е на него. Но искам да убият този човек. Това не е това сега. Честно. Добре, ще съберем 8 кабелтон да си направим печка. Не знам защо обяснявам тук, защото едно тези хора, които не знаете. Така. Знаеш така. Добре.
Ще спечем това едно айрон. Втората фейк. Тук е отворено. Пак да ще ми види. Добре, сега още ще ми малко. Ако също че е изпълнено. А те не малко видео. Лепич. И майно ще се тук просто няма да има колко. Доста описа стрелчите. Направихме си гибърка да върна стрелче. Така, надявам се да се чувам силно. Къде да се пържате? Окей. Добре, това дърво ще го оставя това. Ако се наложи пак да се бункера. Там какво е? Тук имаш още айрон. Добре, ще забирам съм по едно айрон. И 4. Така. Сега се усетих, че нямам... че наблизко нямаше овце, което означава, че няма може да спим през нощта. Но все пак ние ще копаем, така че на кого бука. Чувам... моя приятел. Здравей. Мила душке. Ау! Стоп. Добре, някои още не са толкова опити. И да си дано се става така, не? Не, че искам нещо. Чум някой да мърда. Да ходи по нещо. Добре. Така да направя... Чум зомби. Не знам дали вие чувате, но аз чувам. Така, намалил съм звука. Но се надявам и вие да чувате и мен, и играта. И пак чух един скелет и зомби. Окей, тук звука се усилва. Да. Еми сега ще направим голяма, не голяма, дълга баркада. Но там ще мога да дойдат лица, ще направим ето така. И така. Добре, така. Ела сега да. Ще сложим да си спечем айрона и ще направим айрон брада. Тук, когато взето ще действам с брадви, няма да действам с опачи всяка мечове, защото мечовете не правят атак демидж, а пък като имате предвид, че Iron Brad 29 атак демидж, си е по-голяма оферта. Оп. Като има доста Iron вече. Как го чуваме? Изкараме англите. Как?
Добре, само като ви често това шалко. Не отиваме да ги убием. Здравей, приятеля! Ма тук какво? Тези сърца не знам какво точно означават. Мисля, че колко демидж пиете. Но не съм сигурен. И няма... Сигурен. Давайте сега мъчване. Ха-ха! Вот. Биха се нещо. Може ли? Добре, обясни. Защо толкова много точно сега? Така, надявам се звука да е добре. О, пак ли? Добре, пак чувам скелети. Ужас. Не! Не! Гаден. Тъп. Окей. Яш. Добре, защо не си вземах пържалата в другата ръка, която беше? Стига да е! Оставете ме номера. Вижте ли? Ще се направим покъм. Не пука, че е грозен. Няма след мога да поне. Да, след мога. На. Така да бъдам ще оставя тук, е. О, той е бил тук. Ми чудесно! Ох, боже, колко бедна. Капечка ми остана горе. Мисля, че тук тях нещо. Кап. Окей. Проверявам се тук скелет, зомбите, а пак тук там се проверява интернет. След това последното ми дърво го правим на пъчки и половината тях ги правим на топли. Не половината. Тази скромна и малка част от тях. Добре. Искам да се върнем горе. Вече. Между другото, в Майнкрафт има субтитри вече, мога да се кажа. Така, тук отваряте и след това на Music и Sounds и ето, Show Subtitles. И като да играя, не гледайте какви настройки правих. Това са най-добрите години. Това ще да е. И добре, това са най-добрите настройки за сега. И Show Subtitles и сега го гледайте долу в дясно. И ето, птиците плават по салатите. И това горе-долу ви помага. Някой викат, че е помагал за глухите хора, но това не го вярвам. Тоест не че го вярвам. Мисля, че няма как. Но не знам. Надявам се да те чули това, което май се щупи вече. Падна, да, щупи се. Идеално. Така, това още не спече.
Але смятно съм права броня. Кофа. Така ние вече имаме нещо цялото. И една кофа, която скоро ще се напълни с вода. И добре хора, това ще е за този епизод. Надявам се да ви харесал и до следващия път. Чао!